Здравейте, скъпи приятели, аз съм Яни. Добре дошли в новият епизод на Minecraft Eggloves. Днес разнообразяваме малко артюбка, защото аз не съм играл от наистина много време и той ще ми показва как се играе играта. Здравейте, аз съм аз. И тази карта той ми каза, че ни била хубава, обаче мен ми изглежда брутално. Страшно ми е. Окей, еваш към някакъв. Ай, някой вече ще играем. Юрек е, какво? Кога ми дестрой на ега, бе? И откъде? Как? О, забелязаха ме. Падна. Бе, къде има яйцето? Интересно. Къде има яйцето? Някой може ли да ми каже? Някой да пише в чата къде е яйцето им. Опа! Сам. Кюнат? Ой, его тим хис бин элиминейтед. Хайде, пътни! Yes! Килна го! Yes. Много съм добър, много съм добър. Хора. Видяхте ли това? Видяхте ли този professional play? Къде ми е яйцето на тея? Бързо долу. Тук.